бих искал да кажа успешен сезон на всички мотоциклетисти. Зимата идва, но това не е от значение, защото аз карам по всяко време на годината. Зимно време слагаме тук на 65 годишната Ямаха, вело Ямаха, слагаме шипчета и караме. И лятото се случва, между другото аз съм в Аляска, затова се случва и лятото да слагам шипове. Но карам, както виждате, карам. Имах малко проблеми, вчера щях да сгазя една бяла мечка и невероятно бързо ми изкочи на пътя. Аз се бях засилил, много бързо се бях засилил по надолнището. И изкочи бялата мечка изведнъж и почти не можах да спра, защото задната ми е засмяна и вече няма шипове. Но успях да я, оправи се. И така, успешен сезон на всички ви пожелавам.